Боже, Ти си мой Бог, от ранина те търся, душата ми жадува за Тебе, плътта ми те ожида, в една пуста, изнорена и безводна земя. Така съм се взирал в Тебе в светилището, за да видя Твоята сила и Твоята слава. Понеже Твоето милосърдие е по-желателно от живота, устните ми ще Те хвалят. Така ще Те благославям, докато съм жив, в Твоето име ще издигам ръцете си. Като от тлъстина и мас ще се насити душата ми, и с радостни устни ще Те славословят устата ми. Когато си спомням за Тебе на постелката си, размишлявам за Тебе в нощните стражи. Понеже Ти си бил помощ на мене, и под сянката на Твоите крила ще се радвам. Душата ми се прилепва към Тебе, Твоята десница ме подпира. А ония, които търсят душата ми, ще бъдат погубени, ще слязат в дълбочините на земята. Ще бъдат съсипани от силата на меча, ще бъдат дял на чакали. А царят ще се весели в Бога, всеки, който се кълне в Неговото име, ще се хвали, но устата на ония, които говорят лъжи, ще се затворят. Амин.